Ако следите канала ни, предполагам вече сте попадали на филми от нашето любимо езеро, което повтарям вече всяка година. Езерото Рейнбоу във Франция. Ето, че дойде септември месец и поредният трип на това любимо място беше пред нас. Този път групчката ни беше мултинационална. Доро от Румъния пристигна към 4 сутринта от Букурещ, а по-късно през деня тръгваха Тони и Дани от Лондон. На отиване решихме да минем през Френската ривиера, като пътят до Бордо е близо 25 часа. Е, прекарахме ги в малко работа, разбира се. Неусетно минаха близо 16-17 часа и дойде вечерта, с което да вечеряме покрай един италиански Макдоналдс, 6-7 часа сън и на следващия ден да продължим нашия път. Сутринта решихме да закусаме в едно китно френско село с круасан и кафе и след това да продължим нашия път до Бордо. Успоредно с това, Тони и Дани вече бяха в тунела и скоро влизаха на европейска земя. Обратно при нас, след не повече от 30 км, изтръпнахме при светването на една лампичка на таблото. Имахме проблем с акумулатора. Бърз Google Search и развален английски по телефона, успяхме да стигнем до най-близкия сервис на Мерцедес. Там, след доста жестове, развален английски и молби, стигнахме до диагностика. Алтернаторът беше сдал багажа. Е, това, което не знаехме, че час няма, най-рано може да дойде в понеделника, беше петък и ще бъде готова в сряда. А ние трябваше след 5 часа да сме в Бордо. Е, оказа се, че са фенове на канала и след близо 1 час уговорки, разбрахме, че до след 7-8 часа колата може да е готова и тук почна голямото чакане. И ето, че след 7 часа колата беше готова и ние вече бяхме обратно на път към Бордо. И ето ни вече, свежарки на следващия ден, в очакване да започне сесията ни на Рейнбоу. А първия ден на Рейнбоу стартира традиционно, с круасани и кафе в местната пекарна, които да си хапнем в близкия парк и да си направим тактиката за Рейнбоу. А защо толкова късно? Защото Рейнбоу стартира в събота след 2 часа. Това ни дава възможност и да минем през местния Карфур, с което да напазарим провизии за първите 3-4 дни от риболова, хапване, пиване и, разбира се, продукти от първа необходимост. След като напазарихме, се отправихме към езерото. Пътят към Рейнбоу минава през китни селца, красиви горски пейзажи и води до най-яката табела, която човек може да види точно на входа на езерото. Ние вече бяхме готови за нашата седмица. Разбира се, няма как да не минем през клъбхауса, където да се видим с Макс и Паскал, да пием по кафе, да си пожелаем късмет и да се отправим към секторите, които ни чакаха. Пристигнахме, пием кафе, имаме много багаж да оправяме, така че по-скоро или ще се верим с риба, или ще се верим утре сутринта, защото имаме супер много неща. Правим си регулярната снимка на табелата на Rainbow и ги почваме. Our multinational trip is beginning, so stay tuned. Аз и Доро увяхме на сектор 12. Докато Тони и Дани ловяха в ляво от нас, на сектор 14. И двата сектора ловят главно в отворени води, като се стараем да пресичаме рибите, които се движат по баровете, билото в горната част на бара в по-плитка вода или вече в ниското в дълбокото. За стръв ловяхме главно на Scopex Squid и Nutty Crunch, стръв, която много често използваме на Rainbow. Ето как изглежда сектор 12, разбира се при много ниска вода, и с Доро вече влизаме да пускаме въриците. Всеки, който е запознат с Rainbow, знае, че дълбочините са много интересни на Rainbow. Сектор 12 има дълбочини, които може да си хареса човек от 60 см до около 4,5 м през 30 см. Толкова е динамично дъното. Заради това, ние се постарахме да имаме от 8-те върици около 6-7 върици на различни дълбочини, като те върваха между 30-40 см от
1,60 метър и 70 до около 4 метра. Така да можем да видим къде минават рибите. В същото време на сектор 14 кипеше усилен труд. Тони и Дани също бързаха да могат да си пуснат вариците преди да стане тъмно и запретнаха ръкави да сложат всичкия тропи, където намерят като хубави точки. Ето тук Тони намери една от хубавите точки, на които имаше 3-4 удара по-късно на около 4 метра. It's 10 o'clock. We just finished putting the rods. Yeah. And now time for... It's 11 o'clock. 11 o'clock. So it's time for Cuba Libre. Yeah. And a party. And a party time. Party time, yeah. Tony, it's up to you, man. Rainbow, here we go. Еми, ден едно, вече сме по обяд и пак страдаме. Езерото изглежда брутално яко. Слънцето си пече кът за края на септември месец около 30 градуса, което не знам колко се хареса на рибите. Перфектно е за пиене на бирички и за просто гледане на яката природа, която тук е наистина зверски як. Но рибите не се хранят. Имаме няколко платики само изкарани. Тони имаше един удар, който влезе в някаква закачка. Може би тук сега ще пусна с дрона, където той се пробваше да я откачи. И за момента стоим и чакаме. Има риби в сектора при нас. Тук ще скочи една към 11. Само че не се хранят. Колегите в 11 почти не сме ги виждали да влезат в лодка. Да не кажа, че не сме. Което е странно, защото е доста хубав сектор. И така. Чакаме да видим дали ще успеем да се преборим. Днес е едва ден едно. Вариците са едва 15-16 часа във водата. Чакаме да видим някой як рейнболски шаран на брега. Но тук винаги си е борба. Най-вече ако хванеш къстъклечка с време. Айде. The fucking ducks are eating everything. От нон-стоп комлъркането на тези патки, сигнализатора на тази въдица не спираше да звучи. Радощото е, че на седната въдица чухме по-продължителен звук на сигнализатора малко по-късно през деня. We have a first fish, yeah? We're just talking that I have never had sturgeon here, but there is sturgeon here. And this is a black sturgeon. We have a sturgeon. Which I don't know if it's okay or not. It's a powerful one. Yeah. It's a new from Rainbow for me. Но сега не бях хващал есетра тук. Last time we make a photo and we put it back. Yeah. Next one is for you. Yeah. It's not like Еми, включваме се от втората утрин на Rainbow. Снощи беше интересно. Изкарах първата си есетра от Rainbow, което най-забавното е, че точно преди да удари с Доро си говорихме, че тук има есетри. От време на време излезат и той дори се изненада. И имахме удар на ето тази втората от слънцето. Не виждам точно как се пада на втората въйца.
И в момента, в който засяках, тя скочи над водата и в тъмното се видя как скача, на няколко пъти скочи, което реално позволи да мине над баровете, защото тук е доста тегъл от към закачки, както видяхте. И другото са пътяки. Шараните все още не са активни. Буквално мога кажа на езерото, защото около нас никой не вари нищо. Но пък се виждат риби да играят. От утре го дава малко по-студено време. За първи път има и вятър, откакто сме тук, което също мисля, че е доста хубаво. Така че стискаме палци за раздвижване. Тони има чаран, което е много яко. Чакам го да си оправят върците и да му направи кафе, защото съм обещал. И имаме подаръче за него. Освен ракията, която съм му носил в България. Но така, като цяло се получава страхотен пикник. И... май друго няма какво да споделя, освен... Или ще гледаме шарани, или ще гледаме някаква красива природа. Чао за сега! Къде ми е ракийката? Това ти е подарък от сватбата? Да. Който му хваща шарани, хваща шарани. И си пи ракийка. Нямаш нещо. Кажи, че е това, което си мисля. Не знам. Да ти поля сянка. Я съм сигурен, че е това, което си мисля. Да, това е. Nice one. Thank you. Мерси много, манка. Имаше за риговете вече. Не само. Ами ти прави кафе? Coffee time? Yeah, coffee time. Italy. Салуте. И ето, че вече бяхме в средата на втория ден и имахме нужда от риба. И то не каква да е шаран. Ето сега ще ви покажа едно от местата, които смятахме, че ще има най-активен риболов, което се водеше гореща точка на нашия сектор. Ето тук дълбочината е около 2 метра и половина в песъчливо дъно, което от 2 метра и половина падаше на около 4 метра и половина вече към края на дървото. Това обикновено са места, които рибите на Rainbow обичат и обикновено имаме успех. Get in there! Actually, it's 16, I think. It's 22. First fish on rainbow. First fish on rainbow, mate. Yeah. Fish for fish. So, we get... It's okay.
3 kilo. 90 kilo. First fish on rainbow. Yeah. Really nice one. Do some photos? Yeah. Yeah. In the water. Yeah. It's a nice one. Yeah. It's my first fish on rainbow. I'm very glad I'm here. Yeah. Thank you for inviting me. Thank you for the company and yeah, traveling together for 3,000 kilometers one way. But it's a good fish, 19 kilo. Yes, oh. It's a very, very strong fish. Very yeah. Beautiful. And I hope we will catch a bigger one. Yeah, really nice one. Really nice with the trees on the back. And first fish, a mirror from rainbow. That's really good. Now we make a few photos. Yeah. And another one. And wait for second one, big one. Whoa. Yeah. Nice one. Yeah. Rainbow fish. Rainbow fish. Nice, powerful. Nice way to wake you up, yeah? Yeah. No way. Thank you. И така, след първата риба на Доро, е време малко да се пренесем от сектор 12 към местата, на които Тони и Дани ловяха. При тях, разбира се, нещата също бяха толкова интересни, динамични и предвид, че това беше първият риболов на Дани на Рейнбоу, още по-специално. Welcome to the carp days, where we catch bass. No carps, just bass. Освен басове, разбира се, това с което можем да поздравим Тони и Дани е, че успяха през първите 3-4 дни да имат по-активен риболов от нас и да се поздравят с няколко много красиви риби от Rainbow. Това, разбира се, ни надъхваше още повече да не се отказваме, да търсим, да пробваме да правим малки промени и да настояваме на местата, в които вярвахме. It's not a big one, but my god, it's powerful. It's okay. That we catch. Yeah. Ами? Я се уредих с... Рибок. Мерси на Дор за помощта. Мерси на банката, че се обади. I'm just telling that because last time when Ivan was here, I found him and he had a run while I was on the phone with him. And now it's the opposite. So, yeah. Не е най-голямата риба, но същевременно е риба от Rainbow. Взе с 200 и
Мега хепи. Мега, мега хепи. Can I go more? Yeah. Нашата трета риба за излета вече е факт. Хубав люспак. 13 кг 750 чисто тегло. Много хубава риба. Удари много добра борба. Излезе на върлица, която стоява в водата 3 дни и половина. От понеделник сутринта в 10 часа, като я вкарахме върлицата, не сме я пипали до четвъртък вечерта, до 10 часа, когато направи удара. Върлицата стоява водата непипана и този красавец реши да ни посети. Окей. Еми това е за сега. Повече по-късно. Окей. Да питам. A mirror again. Good. Wow, it's a really nice fish, by the way. I thought it was smaller. Really nice fish. $24 million. Yep. Now we do some photos. So Doro, second fish here. Second rainbow fish for you, and it's a really beautiful one, yeah? Yeah. Like a skelly, how do you call them in Romanian? This is salonta. Salonta. A really nice salonta. Yeah, it's a nice fish. Danny boy has another one. We will have one, two more, maybe three. Yeah, difficult week, but last hours of our trip, yeah. Trip, but I think it will be quite nice. Yeah. You see the scales? Yeah, it's really. It's a bit now. Yeah. Let's see you in some sunny day. Some years.
Great job, buddy. Second really. Fish, right? Yeah. Really happy for you, man. Really happy. И стигаме до кулминацията на нашия трип. Разбира се, да хванеш 40 либров шаран за рейнбо не е нещо сериозно, но за Дани, който идва от Англия, беше неговия нов личен рекорд, което го прави още по-специално преди факта, че е от рейнбо. Вуаля! You want to measure it? Yeah. Yeah? Yeah. Oh, yeah. This is our fourth carp and fifth fish of the session. Yeah, really, really powerful one. It took the rod straight out the bank stick. Yeah, there was a very brutal fight from the tree, from the hook to the tree. But yeah, we did it. So thank you, Doro, for being part of this trip and making this happen and for really good memories here, man. And for driving me here, by the way, which is... The pleasure is mine. Yeah. And yeah, I think this can become a very big fish. I think this can be... It's a powerful one. A very big fish, so I really hope it does. Now we make a few photos and we'll put it back. Yeah. Put it. Нещо се случва там. I think he's going. Ту-ту-ту. 17.06 часа тръгва. Окей. Така, приятели, това е последната ни риба от нас за излета. Взе буквално 15 минути преди да ни звънат алармите, да станем да събираме багажа. Уникална риба с тегло от 17.500 кг. Хванахме последния влак. Много красива риба. What up? Okay. Top man. Hi. Yes, man. Thank you, big girl. Bye. Yeah, man. This is rainbow. Danny boy. Good trip, boys. Two PBs, nice, yeah. Nice to meet you. Thank you. Ай, ще гледам пак лънка. Well, that's it from us, yeah? First timers on rainbow, but...
Cheers, guys. Cheers, guys. Is that your new PB, man? Yeah, buddy. Enjoy your new PB, man. Carb days is the best. Yeah.